вечер, България! Започва шоуто Последният печели. Всеки момент компютъра ще определи близо стотина въпроса от всички сфери на познанието. Също тях ще се изправят четирима състезатели, мотивирани да победят в тази оспорвана интелектуална надпревара. Вие също може да станете част от нея. Посетете страницата на Българската национална телевизия и се запишете за участие. Нужно е само да попълните една анкета и вече сте в нашия списък. Време е да започваме. Ето го и първият въпрос за днес към вас, скъпи зрители. Името на кой български град е съставено от две думи, които означават съд и древно оръжие? Хайде да играем Последния печели! С аплодисменти посрещаме нашия трикратен шампион Георги Караманев! Здравей, Жоро! Радвам се да те видя отново. Добър вечер. Как си? Прекрасно. Изглеждаш прекрасно днес, усмихнат, готов за четвърта победа. Да видим. Нека посрещнем и днешните опоненти в този епизод. Владислав Радев! Здравей, Влади, и добре дошъл в студиото на Последния печели. Аплодисменти и за третият опонент в днешната игра. Неговото име е Димитър Йончев. Здравей, добре дошъл в нашото студио, Димитър. Добре, здравей. Аплодисменти и за последният участник в днешния епизод. Усещам, че ще имате и цвете в екипа, защото името на този играч е Татяна Добрева. Здравейте. Здравей, Татяна, добре дошла в студиото на Последния печели. Започваме с теб като кавалери. Каква е твоята история? Казвам се Татяна Добрева, на 55 години, работя в ВИК и съм от град Троян. Ах, че кратко, точно и ясно. Какво се надяваш компютъра да ти предложи тази вечер като сфери? Ами, надявам се стари български филми, които много харесвам. Чудесно. И теми, спорт, които... музика, география, спорт. История. Да, география, история. Или с две думи, каквото дойде. Каквото дойде. На олимпийския принцип. Каквото дойде. Препоръчвам ти общо взето да бъдеш бърза и ефективна, ако искаш да спечелиш. Да, пожелавам опитам ти забавна, успешна игра. Благодаря. И да се срещнем в трети кръг, Татяна. Благодаря. Влади, разкажи ни малко за теб. На 46 години, от София. Богати интереси, което значи с малко познания задълбочени. Кой те амбицира да се запишеш, Влади? Желанието ми да се запознава с нещо ново, с нещо, което не ми се е случвало до сега. Е, добре дошъл, Последния печели. Мисля, че това е твоето място. Желая ти успешна и забавна игра и да се срещнем в трети кръг. Благодаря. Митко, да чуем малко за теб. Казвам се Димитър Йончев, на 42 години съм, семеен с две прекрасни деца. Юрист по образование и професия. Какъв съвсем хубав накрадичко, тембър. Това мога да кажа. Какъв хубав тембър, Митко. Благодаря. Теб кой те записа за играта? Съпругата и дъщеря. Охо, трябва да внимаваме как играем. Значи, сигурно в момента съпругата и дъщерята стискат палци от другата страна на телевизора. Пожелавам забавна, успешна игра и дано намериш верния път към трети кръг. Дано. Жоро е нашия действащ трикратен шампион. Колкото и да ви е странно, той ще ви каже, че е пенсионер. Но какво повече ще научите за него, сам той ще ви разкаже. Лего в кръга на шегата, но съм пенсиониран журналист. Факт, и съм професионален програмист и съм създател на сайта, дето разказвам за изкуствения интелект. И това ме кара да ценя повече естествения интелект. Георги, на те пожелавам успешна и забавна игра и да стигнеш до четвърта победа. Правото да стартира днешния епизод по нашите правила получава този от вас, който ми даде верен отговор на въпроса, който преди малко зададахме на нашите любими зрители. Днешният въпрос звучи така. Името на кой български град е съставено от две думи, които означават съд и древно оръжие? Митко. Казанлък. Браво! Митко даде верен отговор и получава правото да стартира днешният първи кръг. Да видим кои са сферите на познание в първи кръг. Анна, улица, депресия и мебели. Митко, как стартираме днешния първи кръг? Нека да започнем с интересната сфера депресия за 40 точки. Интересна сфера. Да. Добре, е и то директно за 40. Смело. Ето го. Ето го въпрос за 40 точки. Между другото, това е тактиката на Жоро. Жоро, ако имаше право да избира, първо ще направи същия избор. Някой е 40.
Ето го въпроса за 40 в сфера депресия. В коя страна се намира региона Афар, който е част от Афарската депресия? Георги. Израел. Израел е грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Чуйте целият въпрос. В коя страна се намира регионът Афар, който е част от Афарската депресия? Една от най-горещите точки в Африка и на Земята изобщо. Афар. В коя страна се намира, Митко? Да опитаме с Марокко. Втори грешен опит. Трети, четвърти шанс. Влади и Татьяна. Влади, слушам те. Конго, като една от големите държави в Африка. Слагаш на Конго. Толкова ли е топло там? Трети грешен отговор. Всичко е в ръцете на Таня. Судан. Судан. Не ти носи 40 точки. А тази област Афар се намира в Етиопия. Афарската депресия е тектонска падина в Източна Африка. И тя е известна като Афарският триъгълник. И това е едно от най-горещите места въобще по целия свят. Продължаваме отново, всичко в ръцете на Митко. Нека сега да опитаме сфера мебели за 40 точки. Продължаваме. Браво. Много добра тактика. Шоро, какво ще кажеш? Имаш си конкуренция. 40 точки сфера мебели. От кой роман са персонажите отец Фьодор и Остап Бендер, Георги? 12-те стола. 12-те стола. 40 точки в Шампионската банка. Кой е написал този руски роман, Жоро? Илфи Петров. Този автор. Ма той един автор ли е? Илфи Петров. Иля Илф Евгений Петров. Благодаря ти. Абсолютно верен отговор. Между другото има и продължение. И как се нарича продължението? Златният телец. Точно така. Своеобразното продължение на 12-те стола е Златният телец. Жоро, следващата сфера за колко точки? Улица за 40. Хайде на улицата за 40. Коя група изпълнява песента Where the streets have no name? Влади. Щях да кажа Фактор. Много добре. И какво казваш? Сега в момента ми излезе от ума. Вече не е Фактор. Да, не е Фактор. Добре, изгасим твоята банка. Втори, трети, четвърти шанс. Жор. Юто. Юто ти носи 40 точки. До края от въпроса щеше да прозвучи така. Коя група изпълнява песента Where the streets have no names? Превод на български. Там, където улиците нямат имена. Песента излиза 1987 година, а клипа е заснет на покрива на една сграда в Лос-Анджелес. И разбира се, печели награда Грами за най-добро видео. Няколко години след това кмета на Нью-Йорк кръщава една отсечка между Бродуей и Осмо Авеню в чест на групата. Жорото му всичка втория се останаха едни 40 в Анна. Нека да видим какво се крие зад тях. Да видим. Ето го е въпроса. Истинското име на коя значима личност от 19-ти и началото на 20-ти век е Анна Горенко. Значима личност. 19-ти края, началото на 20-ти век. Верният отговор е Анна Ахматова. Тя е призната за най-голямата жена поет в руската история. За съжаление, това признание идва едва след нейната смърт. Има свое собствено течение в руската поезия. То се противопоставя на символизма и се нарича акмеизъм и възниква в началото на 20 век. Жоро, отново всичко е в ръце. Приключихме 40-ките. Какво отваряме сега? Депресия за 20 точки. 20 точки депресия. Чудесен избор. Ето го е въпрос. Кой е режисьорът на филма Меланхолия от 2011 година? Взимам само по 40 точки. Добре, ще ви помогна. Прибирам и тези 20 точки. Главната роля е поверена на Кирстен Дънст. А режисьор, който търсим в случая, е Ларс фон Триер. Георги, отново всичко е в твоя ръце. Мебели 20. Мебели 20. Добре. Ето го и този въпрос. Кой град е домакин на международният
телевизионен фестивал Златната ракла. Жор. Пловдив. Пловдив. Още 20 точки в Шампионската банка. Верен отговор, Пловдив. Златната ракла е неизменна част от културния живот на града. Близо 30 години. И през годините участие взимат режисьори и гости от 120 държави от всички континенти. А на 17 октомври 1983 Пловдив стана домакин на Международния телевизионен фестивал. Жоро, отново всичко е в твоя ръце, може би следващата 20-ка. Точно така, улица. Избираме сфера улица. Ето го въпрос за 20. Влади, Митко, Танчи, готови ли сте? Да. Хайде. Кой е авторът на книгата Улица консервна? Жор. Джон Стайнбек. Още 20 точки в банката на Жоро. Знае ли някой между другото къде се намира тази улица консервна? Да, има такава улица. И това е улицата на консервните фабрики в Монтерей, Калифорния. Те обаче отдавна са опустели, защото сарделите са напуснали водите на залива. Живота на улица Консервна обаче продължава. Има гостилници, има приюти, има бакали. Жоро, следващата 20-ка, една остана, май. Да вземи нея. Да. 20 точки, сфера Анна. Кой е сценарист и режисьор на филма Анна от 2019 година? Скоро беше, 2019. Филма Анна. Кой е сценарист и режисьор на филма Анна? Явно ще трябва да събера и тея 20 точки. А името на този сценарист и режисьор е Люк Бесон. И този филм се доближава до класики като Никита, като Леон и Луси. А рекламният трейлър е толкова добър, че вече е номиниран за наградата Златен трейлър. Продължаваме нататък, Жоро, следваща сфера за колко точки? Депресия, 10. Ето го въпроса за 10 точки. Въобще някой от вас ще успее да се запише, мили мой. Как се нарича дългият и тежък икономически срив настъпил през 30-те години, Митко? Голямата депресия. Добре дошъл в играта, Митко. 10 точки в Зелената банка. Ето го въпроса до край. Как се нарича дългият и тежък икономически срив, настъпил през 30-те години на 20 век? Голямата депресия. Тя започва къде? В САЩ. С краха на фондовите борси през октомври 1929 година. Три дни бележат този срив. Черния четвъртък, черния понеделник и черния вторник. Тогава са най-големите и най-тежки финансови загуби. Митко, време е ти да избереш някоя сфера и за колко точки. Дали ще промениш тактиката на Георги? Мебели за 10. Мебели за 10. Ето го и въпроса. Какъв вид мебел представлява паралията? Наричаме още и паралийка. Таня. Това е ниска масичка. Кръгла. Която ти носи 10 точки. Верен отговор! Танчи, ти избираш вече. Сфера и за колко точки? Нека да е депресия за 5. Хайде да видим и този въпрос, да затворим тази сфера. Какъв специалист трябва да посети човек, който страда от депресия? Влади. Психолог. 5 точки. Най-накрая Влади се записа. Според Световната здравна организация, а депресията е доста често срещано заболяване. В световен мащаб, между другото, се смята, че близо 5% от възрастните страдат от депресия. Приблизително 280 милиона души в света са засегнати от депресията. Повечето от които жени. Влади, следващата сфера за колко точки? Нека е Ана за 5. Хайде да е Ана за 5. Каква е била по професия преди да стане успешен модел Анна Курникова? Георги. Тенисистка. На маса ли? На корт. 5 точки за Жоро. Верен отговор. През 2000-та година тя достига кулминацията на своята кариера. Номер едно в световния женски тенис. Днес тя е съпруга на испанския поп-певец Енрике Иглесиас. Георги, продължаваме напред. Улица, 10 точки. Ето го е въпрос за 10 точки в
с Вера Улица. Какво е името на водеща актриса от телевизионната поредица Улицата на Теди Москов? Митко. Майя Новоселска. Майя Новоселска. Моля, 10 точки за едната балка за Митко. Точно така. Верен отговор, Майя Новоселска. Лауреат на Аскер през 95-та година и на Икар през 2012-та. Митко, всичко е в твоя се. Коя сфера затваряме? Сфера Ана за 10 точки. Затваряме сфера Ана. Ето въпрос за 10 точки. На кого е майка света Анна, която българската православна църква почита? Георги? Дева Мария. 10 точки в жълтата шампионска банка. Ето го въпроса до края. На кого е майка света Анна, която българската православна църква почита на 9 декември? Верен отговор, света Богородица или Дева Мария? Георги, отново всичко в твоя ръце. Какво затваряме? Улица или мебели? Нека за първо мебелите. Хайде първо да затворим мебелите. Ето го и въпроса за 5 точки в мебели. Как се нарича шкаф с рафтове за съхранение или излагане на книги? Влади. Библиотека. Браво, Влади, 5 точки в твоята банка. Като гледам, мирише ми на доспи. Честно да ви кажа. Ме ми се гледа доспи. Това ми, любимата част от това предаване са ми доспите. Но, къде ще отидат тези 5 точки, естествено ще разберем веднага след рекламите. Така че останете с нас. Връщаме се след секунди. Преди рекламите, скъпи приятели, останаха само ни 5 точици в сфера Улица. Видим сега, кой ще си извоюва правото да играе във втори кръг? Влади или Татяна? Ето го и последния въпрос за днешният първи кръг. На коя улица се намира Нью-Йоркската фондова борса? Митко. Уолл Стрийт. Правилен отговор и 5 точки влизат в зелената банка. Жоро, 135 точки. Сигурен играч във втори кръг. Митко, 25 точки. Вторият играч във втори кръг. Таня и Влади си делят по 10 точки. И както предположих, ще трябва да играем доспи, за да видим кой от вас тръгва за втори кръг и кой ще поеме към гримьорната. Аз задавам въпроси, докато получа верен отговор. Готови ли сте? Ето го и първия въпрос. Кой е авторът на първия речник на български язик? Влади? Доктор Петър Берон. Не, доктор Петър Берон. Верният отговор е... Какво каза Таня? Не знам. Добре, верният отговор е Найден Геров. Втори въпрос. Кой спасява червената шапчица от вълка в едноимената приказка? Татяна. Ловеца. Ах, Влади. Танчето беше по-бърза и печели място във втори кръг. Верен отговор. Точно така, Ловеца. Влади, каква оценка даваш на днешната си игра, приятели? Тя оценката се вижда на катедрата, на която съм. А, това няма нищо общо. Да, това е цифровото изражение. Иначе... Какво отнасяш вкъщи? О, само положителни емоции, защото е изключително забавно тук и... Аз ти благодаря, че беше при нас, Влади. Благодаря ти, че имаше смелостта и куража да дойдеш. Ти вече си част от нашето семейство, така че остани с нас, макар и от другата страна на телевизора. Изпращаме те с много аплодисменти. Благодаря ти, че беше при нас. И аз благодаря. Чувствам се чудесно, защото това е нещо ново за мене, ново преживяване изцяло. Удовлетворен не, разбира се, но така е трябвало да стане. Инициативата за участие беше моя. Харесва ми, че игра, която обогатява знанията, дава нови такива и човек се запознава с нови хора и нови усещания. Така е в играта, скъпи мои. Един по един намалявате, но вече сте във втори кръг. Георги, Митко и Татяна. По нашите правила ще стартира играча с най-висок резултат, като всички въпроси във втори кръг ще бъдат задавани на нашата видеостена с помощта на видеоматериали от Златния фонд на Българската национална телевизия. Но преди Жоро да направи своят избор, я да видим какво ви е приготвил компютъра като сфери на познание за втори кръг. За децата. Татяна Лолова.
Музика от 80-те и история. Жоро, коя 80-ка ще отворим за втори кръг? Нека не се взимаме прекалено на сериозно и да е за децата. За децата 80 точки. Ето го и видеото. Където царува владетелят на животните. Великият цар Гол Оклю! Най-щастливите животни, които са щастливи и умират от щастие. Но това е нищо в сравнение с неземното щастие, което очаква щастливите животни, щастливото бъдеще. Как се казва този анимационен филм? Митко. Да пробваме с цар Плъх. Грешен отговор. Вторите ти шанс. Жоро и Татьяна, как се казва този анимационен филм, който видяхме? Както ви казах, обичам по 80 да събирам. Верният отговор е приказка за обърканото царство. Анимация, създадена през 2004 година в България. Жоро, следващ избор. Татьяна Лолова, 80. Продължаваме с великата Татьяна Лолова за 80 точки. Моля, видео. Здравейте, другар Рашко. Здравейте. Уж в един квартал живеем, пък цяла вечност не съм ви виждала. И аз така мисля, цяла вечност. Чудесно изглеждате. Подмладили сте се. Ами. Като ви гледам вас. Какво? А? Ами какво? Отказ от кой филм? По сценарий на братя Мурмареви ви видяхте. Танче. Закъснява есен, мисля, че беше филма, но не съм сигурна. Нещо есенно беше. Грешен отговор, Танче. Втори и трети шанс за Митко и Жоро. Но май ще трябва да прибере още ни 80 точки, а филма се казва Сиромашко лято. Сиромашко лято, да. 1973 година. Татьяна Лолова получава десетки отличия. Сред тях е и най-високото държавно отличие – орден Стара планина. Тя е и носител на орден Кирил и Методий. Продължаваме нататък. Жоро, отново всичко в твоя ръце. Две 80-ки изгърмяхме. Продължаваме нататък. Да вземем да ги победим, че след това да е малко по-лесно и спокойно. Добре. Музика от 80-те. Да послушаме музика малко от 80-те за 80 точки. А сега не питате си ти. Част от изпълнение на коя група видяхме в видеото. Да ви ли изглежда познато? Искате да ми дадете още 80 точки? Добре, взимам ги. А верният отговор е група Фоно Експрес. Тя е създадена от бивши членове на Диана Експрес. Като идеята за това е на вокалиста и пианист и композитор Юксел Ахмедов. И отново Жоро избира сфера. Последна 80-ка. Именно. Или ще смениш тактиката? Не, не виждам Няма причина. Да смениш. Добре. 80 история. Моля, видео. Хуманитарните и християнски чувства, свещеният дълг да се помага на братя, когато ги застрашава изтребление, честа и достоинството на България ми наложиха повелителния дълг да повикам под знамената подготвените за отбрана на отечеството синове. Нашето дело е право, велико и свято. Със смирено упование в закрилата и помощта на Всевишния, възвестявам на българския народ, че войната за човешки права на християните в Турция е обявена. Кой е министър-председател на България по времето на обявяването на Балканската война на 5 октомври 1912 година? Георги. Стамбулийски. Грешен отговор. Втори трети шанс. Митко и Танчето. 1912. 5 октомври. Балканската война. Димитре. Васил Радославов.
Втори грешен отговор. Татьяна, имаш ли решение на този въпрос? Александър Малинов. Трета грешка. А верният отговор е Иван Евстратиев Гешов. До 1913 година той е начело на коалиционното правителство на Народната и Прогресивно-либералната партия. Жоро, следваща сфера е за колко точки? За децата 50. Отваряме 50-ките. Пак по ред. За децата, моля, видео. Не! Аз и така виждам. И имам зрение на сокол. Да, бе, да, направо на орел. Ами, ела, тогава ти да четеш приказки. Не искам. Тогава няма да четем. Предлагам да играем на нещо друго тогава, като не можем да четем. На какво? На какво? Ами, не знам. Ще измислим някоя игра, не знам. Мислете. Хайде да играем на... Как се казва това предаване на Българската национална телевизия, което видяхме в откъса? По 80 обичам да събирам, но щом ми дават и 50, и тях ще ги взема. Верният отговор е Бърколино. Още заглавието отпраща аудиторията към пакости, бели, бъркоти, неща, които са много типични за детската възраст, но... Тук в това предаване темите са свързани с образователните потребности на деца от 3 до 6 години. Жоро, отново всичко в твоя ръце. Татьяна Лолова, 50. Добре. Ето го въпроса. 50 точки в сфера Татьяна Лолова. Къде се губиш толкова време? Нямам право да се забавлявам, така ли? Султана, моля ти да си идем. Ясно, искаш да предизвикаш скандал. Султана, уморен съм, Султана. Да си идем, сълчице. Щом си уморен, върви си, аз оставам. Жоро, какъв е твоят отговор? Звезди в косите, сълзи в очите по сценарий на Анжел Вагенщайн. 50 точки в твоята банка, защото въпросът щеше да прозвучи така. Как продължава заглавието на филма? Звезди в косите, сълзи в очите. Видяхме Татьяна Лолова, а в ролята на нейния съпруг, големия Николай Бинев. Жоро, следващ избор. Музика от 80-те, 50 точки. Логично. Ето го е въпроса за 50 точки в сфера музика. Един съсед от блока след своя месец меден, замисли се да отоко и взе, че се разведе. Друг в събота към село, ладата си литна, решително и смело, но там пък конкурентна. Съдбата ни получва, съдба си е мол, за да не ми се случва. Димитър реагира. Пръв, слушам те. Песента е Съдбата ми получва, изпълнение на братя Аргирови. Дано е достатъчно. Не вярно. За съжаление, не е достатъчно, Митко. Втори, трети шанс. Ето го е въпрос. Как продължава текста на песента? Татьяна. Да чукна на дърво. 50 точки в червената банка. Ето го е въпроса. Как продължава текста на песента? За да не ми се случва. Колеги, моля, видео да чуем отговора. Съдбата ми получва, съдба си. Песента излиза през 1986 година. И целият албум на братя Аргирови е озаглавен точно така. Да чукна на дърво. Татьяна, всичко е в твоя ръце. Следващ избор. Татьяна Лолова. За 30. Затваряме тая сфера. Да. Ето го е въпросът за 30 точки. Ох, аз ще взема черния ти срам и той ще стане моето вдъхновение. И в светли звукове ще те предам на идещото бъдно поколение. Ох, аз ще те обриша от кълта и в твоя чисти бляск ще те покажа. И с удара на твоята красота, аз хулниците твои ще накажа. Така, Георги, слушам твоя отговор. Език свещен на моите деди от Иван Вазов. Няма как да ти дам тези 30 точки, защото сега като чуеш въпроса ще разбереш за какво става. Втори, трети шанс.
Какво е заглавието на стихотворението от Иван Вазов, което рецитира Татяна Лолова? А верният отговор е българският език. Видяхме Татяна Лолова да чете стихове на Вазов. И това се случи в кампанията «Препрочитаме Вазов». През месец март миналата година тя напусна този свят завинаги на 87 годишна възраст. Светла и памет. Продължаваме напред. Отново всичко е в ръцете на Татяна. За децата за 30. Затваряме и тая сфера. Ето го и въпроса за 30 точки. Чичо! Колко е ремонта на една лодка? Я подай. Подай една дъска. Дръж тук. Натискай. Ей ти, подай ми стягата. Подай ми стягата, какво ми запаш? Така, Димитри, слушам те. Видяхме кадър от филма Васко Дагама от село Рупча с участието на Иван Ласки. Аз виждам как е 30 точки летят към твоята банка. Верен отговор, защото въпросът ще да прозвучи така. Отказ. От кой детски сериал гледахме? Васко Дагама от село Рупча. Преди 35 години, на 20 декември 1986, след вечерната емисия посвети у нас, е излъчен първият епизод на този детски култов филм. И много от неговите почитатели смятат, че именно факта, че е излъчен след посвета и у нас, в най-гледаното време, води до неговият огромен успех. Защото през тези години детските сериали се излъчваха в следобедните часове, и то на уикендите. А в отказ се видяхме младия Иван Ласкин в ролята на Васко и Костадин Стоименов. Митко, следваща сфера за колко точки? Останаха две. История за 50. Хайде да видим и този въпрос за 50 точки сфера история. Жертва на заговори стават и основателите на династията Асеневци и на Второто българско царство. След години на обща борба към 1193 година между двамата царе и съуправители Асен и Петър се появява несъгласие, за което споменават неколци на византийски автори. Борбата с Византия съвсем не е била лека, както често се мисли. В сложната политическа обстановка Петър е за тактически компромис с Византия. Българското общество обаче е така надъхано, че надделява по-радикалната позиция на Асен. Така Петър е изместен от водещите позиции, въпреки че не се отказва от титлата. През 1196 година, след поредните си военни успехи в Тракия и Беломорието, Асен става жертва на заговор. Каква е роднинската връзка между цар Асен I и неговия убиец Иван Комитко? Малко избързах. Иванко е... Мисля, че това е въпрос в твоята професионална сфера. Негов зет. Ами не е зет. Не, и реша с един друг. Втори, трети шанс. С един друг зет. Жоро и Татяна. Жоро. Племенник. Негов племенник. Ми не е и племенник. Татяна, каква е роднинската връзка между Асен I и Иванко, негови убиец? Добре, ще прибера тези 50 точки. Верният отговор е, че те са братовчеди. Отново всичко в ръцете на Димитър. Последни две сфери за затваряне. Да затворим сфера музика от 80-те. Затваряме и тази сфера. Моля, музика! Тя страшно е щастлива днес. Ще й поръча 7 торти. И йо-хо-хо, бутилка швец. Йо-хо, йо-хо, йо-хо-хо. Както искаш, разбирай. Йо-хо, йо-хо. Димитре, слушам твоят отговор. Ами, видяхме изпълнение на Георги Христов. Така. Песента Йо-хо-хо. Без бутилка ром. И до тук. Не знам дали е достатъчно. Абсолютно достатъчно. 30 точки в твоята банка. Защото въпросът ще да прозвучи така. Част от изпълнение на кой певец видяхте във видеоматериал? Верен отговор, Георги Христов. Видим какво се случва с края на втори кръг днешния епизод.
Георги е нашия действащ шампион, е начало с 185 точки. На второ място е Димитър с 85 точки. На трето е Татяна с 60. Но при една проста сметчица тия 30 точки, които са още в играта, ако ги грабне Татяна, праща Митко вкъщи. И си осигурява място в трети кръг. Но къде ще отидат тия 30 точки, естествено ще разберем веднага след рекламите, така че останете с нас, връщаме се след секунди. Преди рекламите останаха ни 30 точки в сфера история. Я да видим сега дали Таня или Митко ще прескочат в трети кръг. Моля видео за последния въпрос в днешния втори кръг. Републиката изпитваше не по-малко страх, отколкото от Ханибал, когато застрашавал вратите на Рим. Срещу бунтовниците са изпратени легионите на Марк, Лициний и Крас. Гладиаторите не можеха да се надяват на победа. Това не беше сражение, а жестока сеч, свирепо клане. Те погинали от смърт, достойна за най-добрите, сражавайки се не на живот, а на смърт. Димитре, какъв е твоят отговор на незададения ми въпрос? Видяхме епизод, в който се разказва за въстанието на Спартак. Това ми трябваше и 30 точки влиза в твоята банка, защото въпросът ще да прозвучи така. Кой застава начело на робското въстание от 73-71 преди новата ера в Римската империя? Верен отговор – Спартак. Този легендарен тракиец. Да видим какво се случва в края на втори кръг. Жоро и Митко са нашите финалисти. Какво отнасяш къщи, Танечка? Само положителни емоции. Много приятно ми беше и много се забавлявах. Аз ти благодаря, че беше при нас. Изпращаме те с много аплодисменти. Благодаря. И сбъдвай мечти. Благодаря. Аплодисменти за Таня. Инициативата да се запиша за участие е моя. Това предаване го следя отдавна. Харесвам и водещи. Харесвам и това, че много нови неща се научават. Препоръчвам всеки, който се колебае, да се запише. Жоро, Митко, добре дошли в трети кръг. Митко има правото да стартира трети кръг, защото той е с по-нисък резултат и съответно ще избира сфери както за себе си, така и за своя опонент. Така че, ако наредиш правилно картите си и избереш верните сфери, има шанс да грабнеш победата. Нека да посрещнем сферите на познание в днешния трети кръг. Космос, музей, спорт, думи започващи с бо, кинематография и сърце. Питко, какво избираш за себе си и защо? За себе си избирам думи започващи с бо. Добре, според теб колко верни отговори ще ми дадеш в тази сфера? Зависи от въпросите, които ми зададете. Какво даваш на Жоро? На Жоро музей. Пращаш го в музеите. Един журналист, макар и пенсиониран, в музея го пращаш. Добре, да видим дали направи верният избор. Сега сме аз ти и минутката. Банката не играе. Твоята минутка, първа в днешния трети кръг, започва сега. Как се нарича малка кръгла шапка без периферия и козирка? Бомбе. Грешка, нарича се боне. Другото наименование на язовеца? Бурсук. Правилен отговор. Държава в Африка? Борнео. Грешка. Ботсвана. Специален апарат, който чрез електрически ток, газ и други загрява вода за битови нужди. Бойлер. Правилен отговор. Българска дуалистична религиозна секта от 10 век, кръстена на своя основател. Богомилство. Правилен отговор. Лице от младши команден състав на кораб. Боцман. Правилен отговор. Голяма чаша за вино. Бокал. Правилен отговор. Столицата на Масачусетс. След. Пас. Разговорна дума за едър и силен човек. Здравеняк. Пас. Празни приказки. Тъй като не каза нищо, отговорът е Бошлав. Два въпроса пасувани отиват при Георги. Готов ли си? Да. Коя е столицата на щата Масачусетс? Бостън.
Верен отговор. Разговорна дума за едър и силен човек, здравеняк. Богимечка. Втори верен отговор. 20 точки обратно в банката на Георги. Готов? Да. Хайде да се разходим из музей. Ще е интересно. Твоята първа минутка започва сега. В коя държава в знак на протест срещу противоепидемичните мерки превърнаха музеите в фитнес зали и фризьорски салони? Белгия. Грешка. Холандия. Кой музей е наричан седалището на музите? Пас. Къща музей на кой председател на окръжния съд има в Берковица? Иван Вазов. Правилен отговор. В кой град у нас има музей на транспорта? Перник. Грешка. Русе. Главният актьор във филма «Нож музея»? Пас. В близост до коя река се намира Лувъра? Сена. Правилен отговор. В кой град се намира най-стария музей в Япония? Пас. В кой град е първия музей на Мадам Тюсо? Лондон. Правилен отговор. Кой основава Ермитажа? Петър Велик. Грешка. Екатерина Велик. В кой музей се намира картината на Рубенс «Трите грации»? Лувъра. Грешка. В Прадо, в Мадрид. Кой музей е наричан седалището на музите? Твоята минутка приключи. Три последни въпроса отиват преди Димитър. Готов? Кой музей е наричан седалището на музите? Атинския. Близко си. Александрийския музей. Главният актьор във филма «Нож музея» е? Бен Стилър. Верен отговор, 10 точки обратно в твоята банка. В кой град се намира най-стария музей в Япония? Токио. Правилен отговор, още 10 точки в твоята банка. 135 срещу 145, отново всичко в ръцете на Димитър. Какъв е твоят избор за втори сфери? За мен сфера спорт. Какво даваш на Жоро? Кинематография. Витко, готов? Да. Твоята втора минутка започва сега. С кое име е известен футболиста Едсон Аранчис до Насименто? Пеле. Правилен отговор. Кой е пловецът с най-много златни олимпийски медали? Майкъл Фелпс. Правилен отговор. За кой спортист е документалната поредица «Последен танц»? Мохамед Али. Грешка. Майкъл Джордан. Кой спортист пее в бродуейския мюзикъл «Бък Уайт»? Пас. Кой тенисист спечели 8 титли на Уимбълдън? Федерер. Правилен отговор. На колко години е Меси, когато играе за първи път в отбора на Барселона? 21. Грешка, на 13 само. С кое име Дончо Денев става световно известен? Пас. Коя сестра на Серена Уилямс играе тенис? Пас. Кой е спортист на годината за 2021 у нас? Пас. В кой спорт се състезава Тайбе Юсейн? Борба. Правилен отговор в последната секунда. 4 последни въпроса. Жоро, готов? Да. Кой спортист пее в бродуейския мюзикъл Бък Уайт? Тайгър Удс. Грешка. Мохамед Али. С кое име Дончо Денев е световно известен? Данков. Правилен отговор. Коя сестра на Серена Уилямс играе тенис? Винъс Уилямс. Винъс. Верен отговор. Кой е спортист на годината за 2021? Ивет Горанова. Още един верен отговор. 30 точки обратно в шампионската банка. Готов ли си за кинематография, Жоро? Да. Твоята втора минутка започва сега. С кое име е по-известна индийската филмова индустрия? Боливуд. Правилен отговор. Кой е първият пълнометражен филм с синхронизиран говор? Пас. Кои са първите имена на братя Люмиер? Пас. В кой град е била първата публична прожекция? Пас. В коя империя е роден Фриц Ланг? Пас. Истинското име на кой съветски режисьор е Денис Кауфман? Пас. Как още наричаме киноизкуството? Пас. На кои режисьори е филма «Фарго» от 1996? Пас. Главната роля в Малтийския сокол кой играе? Пас. На Малкия остров е филм на режисьора? Пас. Кой е първият пълнометражен филм с синхронизиран говор? Пас. Кои са първите имена на братя Люмиер? Твоята минутка приключи. А, как те нагласи, Митко, с тази хубава смера. Готов? Кои са първите имена на братя Люмиер? Жан и Анри. Грешка. Огюст и Луи. В кой град е била първата публична прожекция? Париж. Правилен отговор. В коя империя е роден Фриц Ланг?
Османската. Грешка. Австро-унгарската. Истинското име на кой съветски режисьор е Денис Кауфман. Той се казва Дзига Вертов. Как още наричаме киноизкуството? Седмото изкуство, Митко. На кои режисьори е филма Фарго от 1996 година? На братята Коен. Главната роля в Малтийския сокол, кой играе? Големия Хъмфри Богъртс. На Малкия остров е филм на режисьора кой? Рангел Вълчанов. И последния последен въпрос. Кой е първият пълнометражен филм с синхронизиран говор? Той се нарича... Как? Казабланка. Не, нарича се джаз певеца. А, каква сфера! Измъчи ми и двамата. Но виж как се обърнаха нещата. 145 на 155. Всичко е в ръцете на Жоро. Ами, аз за първи път избирам теми в тази игра. И ако ще си тръгвам, искам да е с сфера хубаво космос. Е, нали? Защото рядко обръщаме поглед към космоса днес. А е време да го правим по-често. Аз често казвам такива истории. Така оставам сърцето на Димитър, който показва, че има здраво сърце, за да стигне до тук. Чудесен избор. Момчета, успехи на двамата в финалните спринтове. Жоро, твоята последна минутка започва сега. Как се нарича науката, изучаваща космическите тела и Вселената? Астрономия. Правилен отговор. Кой президент на САЩ подписва закона за създаването на НАСА? Пас. На коя планета е спътник Титан? Юпитер. Грешка, на Сатурн. Думата космос е с гръцки происход и означава ред, хармония и... Пас. Кой е режисьор на филма Мила от Марс? Зорница София. Правилен отговор. Името на наша издателска поредица за научно-фантастична литература. Библиотека Галактика. Правилен отговор. Широко разпространена теория за възникването на Вселената. Голям взрив. Правилен отговор. Коя планета от Слънчевата система заради определени сходства е наричана близък на Земята? Марс. Грешка. Венера. Кой изпълнява песента Space Oddity? Аз. Коя е първата комета, на която човечеството успешно приземи сонда? Аз. Кой президент на САЩ подписва закона за НАСА? Имаме 4 пасувани въпроса, които отиват при Митко. Нищо не се знае още. Готов ли си? Кой президент на САЩ подписва закона за създаването на НАСА? Кенеди. Грешка. Дуайт Айзенхауър. Думата космос от гръцки означава ред, хармония и... И симетри. Свят. Кой изпълнява известната песен Space Oddity? Дейвид Бауи! И последния пасован въпрос. Коя е първата комета, на която човечеството успешно приземи сонда? Става дума за номер 67P или Чурюмов-Герасименко. 165 на 115. 50 точки разлика преди финалния спринт на Митко. Готов? Няма да проверявам пулса сега. Да. Твоята последна минутка в днешния епизод започва... Сега! Как се нарича боята в картите с форма на сърце? Купа. Правилен отговор. Как е наричан Ричард I, крал на Англия, участвал в третия кръстоносен поход? Лъвското сърце. Правилен отговор. На кой поет е цитата? Но облакни сърце. Ботев. Правилен отговор. Кое цвете в ботаниката се нарича дицентра? Дамско сърце. Правилен отговор. Какво казваме, че ни пада от сърцето, когато ни олеп? Кама. Правилен отговор. От коя анимация е принцеса Мерида? Анастасия. Грешка. Храбро сърце се казва. Медицинското наименование на сърдечния мускул? Кортекс. Как? Кортекс. Грешка. Миокард. Египетска богиня, която претегляла със звезди човешкото сърце в съдът на Озирис. Изида. Грешка. Маат се казва ли? Майет. Но даже и този грешен отговор не те спря за тази победа. Митко, честита победа. 135 на 115. Да, имаме 2 непрочетени и нито един пасуван въпрос. Така че спокойно може да поздравим Митко с днешната победа. Ето ги двата въпроса, които станаха от твоята сфера. Кой е автор на книгата «Братя с лъвски сърца»? Стит Линдгрен.
И последния въпрос в твоята сфера и за днешната игра изобщо. На кой английски поет Пенчо Славейков посвещава поемата «Сърце на сърцата»? На Пърси Шели. Честито, Димитре! Жоро, каква игра? Ах, Жоро, каква игра? Как оценяваш днешния двубой? О, стана интригуващо, стана забавно. Смятам, че е прекрасен начин да си тръгнал тук. Ти вече си в историята на последния печели. Има още много, много мечти за сбъдване, приятел. Животът е толкова хубав, така че не спирай да му се радваш. Аплодисменти за Жоро! Благодаря ти, че беше при нас. Човек не бива да съжалява за нищо, което е направил. Според мен играх достатъчно добре и дадох най-доброто, на което съм способен преди темите. Нямах предварително изработена стратегия, по-скоро импровизирах и се наслаждавах на момента и съветвам повече хора да идват и да се наслаждават на този момент, защото това е приключение, което след това със сигурност се помни цял живот. Витко, честита победа! Благодаря. Може да си отдъхнеш вече спокойно. Ти каква оценка си даваш на днешната игра? Не смятам, че се представих много добре. Отдавам го на факта, че това е първото ми участие. Съответно, напрежението е по-голямо. А и доста от темите не са моята силна част. Е, след като ти в този двобой със сфери, които не бяха по твоята част, успя да победиш, представям си, ако дойдат твоите сфери, какво ще случи? Не, интересно, че нещо, което беше по моята част, там се провалих. Все пак, не е важно какъв е резултата, а кой си тръгва последен от това студио. Така че днес шанса е с теб. Следващия епизод отново Зелената банка ще очаква. Продължаваме напред. Колко да речеш, ще ме заведеш само от теб, зависи. А сега е време за празнуване, защото така правят победителите. Събирай групата и черпи. Това беше всичко от нас за тази вечер, дами и господа. Не забравяйте, че и вие може да станете част от нашето предаване. Запишете се и за участие на страницата на Българската национална телевизия или ни изпращайте въпроси към състезателите. Ние ще се погрижим те да достигнат до тях. А сега останете с БНТ и По света и у нас. Аз съм Орлин Горанов и ви пожелавам да сте богати на приятели и на прекрасни емоции.